Здравейте, хора! Днес, как ви мина деня? На мен е супер. Какво ще правим днес? Ами, намерих един буркан в шкафа, който е с някаква чорба вътре. Не знам какво трябва да пише. И пише, не се мирише. Но аз нали съм такъв странен човек, който прави всичко възможно. Ще го помириша. Но ми е чудно какво е това. Мисля, че пикня. Но не знам. Сега ще го видим. Добре. Да, не мога да отворя буркана първото, което е. Чакай, ръката ми трепери. Не мога да го отворя, хора, ще се върна като го отворя. Хора, почти го отворих. В смисъл, отворих го. И сега дойде момента да го помириша. Не мисля, че ще... Опа, чакайте да закрия лампата. Не мисля, че ще е толкова гадно. Но да видим. Ох, не искам. Някакво топло е отвътре. Топло е отвътре. Добре. Няма да е кой знае колко зле. Хора, това е супер, ама супер гадно. Чак се разревах. Ужасно е. Не препоръчам абсолютно на никой да мирише такова нещо. Не мога да ви обясня на какво мирише. Направо... Чак повърнах. Ох. След малко ще продължа. Нямам си на представа това за какво се използва. Да убиват хора ли? Но наистина чак главата ме заболя, хора. Представете си колко гадно мирише това нещо. Чак главата и да повърна от това нещо. Само един мирис. Не знам. Хора, точно заради клипа ще го помириша още един път. Дано да не повръщам. Дано нищо да не ми стане пак. Ще го помириша, а вие се абонирайте за канала ми и натиснете лайк бутона, защото това нещо е буквално убиец. Направо... Не знам. Да, пак не мога да го отворя. Ох. Чакайте, че направо сполите ми текнаха. От нищото нямах споли и сега текнаха. Имам чувството, че чак гласа ми се промени. Добре, готови ли сме?